Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала! Днес ще говоря за нещо изключително важно, нещо, което засяга абсолютно всеки от вас и може буквално да облегчи месечния ви бюджет с няколко стотин лева годишно. Времената са трудни, цените на всичко растат, а всяко спестено пение е повече от добре дошло. Именно затова информацията, която ще ви дам сега, е критично важна. Тя засяга промяна, която влезе в сила от 1 май тази година и която хиляди домакинства в България вече не трябва да плащат за конкретна такса, която досега е била задължителна. Не, това не е шега. Това е реалност, регламентирана от нов указ. Продължете да гледате до край, защото има много важни детайли, които трябва да знаете, за да се възползвате. А сега, още преди да навлезем в същината на въпроса, моля ви да натиснете бутона за харесване и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Вашата подкрепа ми помага да достигам до повече хора и да предоставям полезна информация. Нека навлезем направо в сърцето на проблема. До преди 1 май всички ние бяхме задължени да плащаме една определена такса, която е част от нашите общински задължения. Говоря за такса битови отпадъци, позната още като ТБО. Тази такса, както знаете, се начислява ежегодно от общините и нейният размер често варира в зависимост от населеното място, вида на имота, дали е жилищен или търговски, а понякога дори и от броя на живеещите в домакинството. В много общини таксата се изчисляваше на база данъчна оценка на имота, в други на база килограми генерирани отпадъци, макар и по-рядко и по-трудно за администриране, а в някои на брой обитатели. Независимо от метода на изчисляване, тя беше задължителна и плащането й беше неотменимо за всички собственици на имоти, които генерират битови отпадъци. Това създаваше сериозно финансово напрежение за много домакинства, особено за тези с по-ниски доходи, за пенсионерите, за хората с увреждания, които често и без това се борят да свържат двата края. За тях плащането на тази такса, която може да достигне и над 100-150 лева годишно, представляваше значително перо в и без това оскъдния бюджет. Това беше бреме, което те носеха години наред. От 1 май обаче влезе в сила нова наредба за изменение и допълнение на Закона за местните данъци и такси, която променя коренно този пейзаж. Новото законодателство, прието с цел социална подкрепа на най-уязвимите групи от населението, въвежда изрични категории граждани, които вече имат право на пълно или частично освобождаване от такса битови отпадъци. Това не е незначително изменение, а фундаментална промяна в системата, която цели да облегчи финансовата тежест върху хората, които най-много се нуждаят от подкрепа. Разбира се, както всяка такава промяна, тя не е автоматична и изисква конкретни действия от ваша страна. Ето защо е толкова важно да разберете детайлите. Сега преминаваме към най-важната част. Подробен разбор какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой може да въздъхне с облегчение. Първо, какво трябва да знаете? Този нов указ е насочен към социално слабите слоеве на населението. Той не означава, че всички спират да плащат ТБО. Напротив, тези, които не попадат в определените от закона критерии, продължават да имат задължението да я плащат в пълния й размер. Промяната е изключително важна, защото за първи път дава възможност на определени категории граждани да получат реално и значимо финансово облегчение по отношение на тази често тежка такса. Второ, кой трябва да се притеснява? Трябва да се притесняват тези, които мислят, че промяната е автоматична и че не е необходимо да правят нищо. Ако не подадете заявление и не докажете, че отговаряте на условията, ще продължите да бъдете таксувани по стария начин. Също така, ако сте собственик на имот, но вашите доходи или социален статус не попадат в дефинираните категории за освобождаване, вие продължавате да сте задължени да плащате таксата. Важно е да знаете, че общините няма да ви търсят по домовете, за да ви информират индивидуално. Отговорността да проучите и да действате е изцяло ваша. Трето, кой не трябва да се притеснява и дори може да спести пари? Това са групите, които са пряко адресирани от новия указ. Кои са те? Пенсионери с минимална пенсия или с пенсия под определен праг. Законът предвижда освобождаване за пенсионери, чиято месечна пенсия или сбор от пенсии е под определена граница. Например, ако вашата пенсия е под 450 лева месечно, вие попадате в тази категория. Много важно е да се отбележи, че този праг може да бъде актуализиран всяка година или да има леки разлики в някои общини, които имат право да въведат по-благоприятни условия, но не и по-строги.
ДЪЛ, лица с трайни увреждания, граждани с установена степен на трайно намалена работоспособност или вид и степен на увреждане 70 на 100 и над 70 на 100 също имат право на освобождаване. Това е особено важна мярка, тъй като хората с увреждания често имат значително по-високи разходи за лекарства, терапии и помощни средства. Три семейства с ниски доходи, това е една от най-широките категории. Ако средномесечният доход на член от домакинството ви за предходните 6 месеца е под прага на бедност или под някакъв процент от минималната работна заплата, например 80% от МРЗ, вие също може да се възползвате. Важно е да се изчисли общия доход на всички живеещи на един адрес и да се раздели на броя им. Самотни родители с деца под определена възраст, които отговарят на критериите за ниски доходи. Тази категория също е включена, признавайки допълнителната тежест върху самотните родители. Критериите за доход тук са сходни с тези за семейства с ниски доходи. Нека разгледаме няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Примерът му: Мария Петрова на 72 години живее сама в двустаен апартамент в София. Месечната й пенсия е 420 лева. До сега плащаше годишна такса битови отпадъци в размер на 110 лева, която е изчислена на база данъчна оценка на имота. Според новия указ, тъй като пенсията е под прага от 450 лева, тя има право на пълно освобождаване от ТБО. А ако Мария подаде своевременно заявление и необходимите документи, тя ще спести тези 110 лева годишно, което за нея е значителна сума и може да покрие месечните й разходи за лекарства, например. Пример 2. Семейство Георгиеви, майка, баща и две деца на 8 и 12 години живеят в град Пловдив. Бащата работи на минимална заплата – 933 лева. Майката е безработна и регистрирана в бюрото по труда, получава минимални социални помощи от 150 лева месечно. Общият месечен доход на домакинството е 933 плюс 150 шах е 83 лева. Разделен на 4 членове на семейството, това прави 270-75 лева на човек. Ако прагът за ниски доходи е, например, 300 лева на човек, семейство Георгиеви попадат под него. До сега са плащали 180 лева годишна такса за битови отпадъци за своя тристаен апартамент. С новия указ те също ще бъдат освободени от тази такса, спестявайки си 180 лева. Това е сума, която може да осигури една голяма седмична кошница с хранителни стоки за тях. Пример 3. Иван Димитров, на 45 години, от Варна, е с доказана 85% трайна неработоспособност вследствие на инцидент. Живее сам. Получава инвалидна пенсия в размер на 550 лева. До сега плащаше 95 лева годишна такса за битови отпадъци. Според новия указ, поради своето увреждане, той има право на пълно освобождаване от таксата, независимо от размера на пенсията си, стига да е в разумни граници, но в неговия случай 550 леветро, че това не е проблем. Той също ще спести 95 лева годишно. За човек с увреждане всяка подобна помощ е от съществено значение. Важно е да разберете, че тези примери са илюстративни, но показват колко съществено може да бъде това облекчение за хиляди български граждани. Сега да преминем към втората важна част – изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидни нюанси, за които трябва да сте подготвени. Първо изключение – право на освобождаване имате само за основното си жилище. Ако притежавате няколко имота, например апартамент в града и вила на село, и отговаряте на условията за освобождаване, можете да получите облекчение само за имота, който е деклариран като ваше основно жилище и където е регистриран постоянният ви адрес. За другите си имоти ще продължите да плащате такса битови отпадъци по досегашния ред. Това е логично, тъй като целта на мярката е социална подкрепа, а не генерално освобождаване на собственици на множество имоти. Второ, доходната проверка. Процесът на доказване на ниски доходи е строго регламентиран. Когато подавате заявлението си, ще трябва да представите официални документи за доходите на всички членове на домакинството за предходен период, обикновено 6 или 12 месеца. Това включва пенсионни удостоверения, трудови договори и ведомости за заплати, удостоверения от Агенцията за социално подпомагане за получени помощи, както и други документи, доказващи всички видове доходи. Общината ще направи обстойна проверка. Ако декларирате неверни данни, това може да доведе не само до отказ на освобождаването, но и до административни наказания и глоби, както и задължения за връщане на неправомерно получени суми. Трети важен нюанс е документацията за увреждания. За да се ползвате от освобождаване на база увреждане, трябва да представите актуално експертно решение на ТЕЛК, Териториална експертна лекарска комисия, или НЕЛК, Национална експертна лекарска комисия, което ясно да удостоверява
процента на намалена работоспособност или вид и степен на увреждане. Ако срокът на вашето решение е изтекал, трябва първо да го подновите. Четвърто, срокът за подаване на заявленията, макар и законът да е в сила от 1 май, много общини имат срокове за подаване на заявленията за текущата година. Например, ако подадете заявление до края на октомври, може да получите освобождаване за цялата година или поне за оставащата част от нея. Ако пропуснете срока, освобождаването може да започне да тече едва от следващата година, което означава, че ще платите таксата за текущата година. Затова не отлагайте. Проверете на сайта на вашата община или попитайте в отдел местни данъци и такси за конкретните срокове. Пети капан, промяна в обстоятелствата. Ако сте получили освобождаване, но през годината вашите обстоятелства се променят, например пенсията ви се увеличи значително, или започнете работа с висок доход, или вашето увреждане бъде преосвидетелствано и намалено, вие сте длъжни в определен срок, обикновено 30 дни, да уведомите общината. В противен случай може да бъдете задължени да върнете получените облекчения за периода, в който не сте отговаряли на условията. Шести нюанс – местни специфики. Макар и общият закон да е национален, общинските съвети имат известна свобода да доразвиват и конкретизират наредбите за местни данъци и такси. Това означава, че в някои общини може да има допълнителни условия или дори по-облегчени изисквания. Винаги проверявайте конкретната наредба за местни данъци и такси на вашата община, която обикновено е публикувана на официалния й уебсайт. Не разчитайте само на обща информация, която чувате по телевизията или от съседи. Сега стигаме до най-важната част. Какво конкретно трябва да направите, за да се възползвате от това облекчение? Ето подробни, стъпка по стъпка инструкции. Първа стъпка – проверете дали отговаряте на условията. Вземете всички документи за доходи на вашето домакинство, пенсионни листове, трудови договори, служебни бележки от работодатели, удостоверения за социални помощи. Съберете и други необходими документи, като актуално експертно решение на ТЕЛК-НЕЛК, ако имате увреждане. Пресметнете внимателно общия месечен доход на домакинството и го разделете на броя на хората, живеещи на един адрес, за да видите дали попадате под прага за ниски доходи. Проверете и размера на пенсията си, ако сте пенсионер. Втора стъпка – съберете необходимите документи. Ето списък на основните документи, които най-вероятно ще ви бъдат необходими. Лична карта на заявителя и на всички пълнолетни членове на домакинството, живеещи на същия адрес. Удостоверение за наследници, ако е необходимо. 3. Копия от акт за раждане на децата, ако имате такива. 4. Документи, удостоверяващи доходите на всички членове на домакинството за предходните 6 месеца, например пенсионни разпореждания, служебни бележки от работодател за получени заплати, удостоверения от Бюрото по труда, от Агенцията за социално подпомагане. 6. Копия от актуално експертно решение на ТЕЛК-НЕЛК, ако сте лице с увреждане. 6. Нотариален акт на имота, за който искате освобождаване. Не винаги е задължителен, но е добре да го имате. 7. Декларация по образец, която ще получите на място в общината или може да изтеглите от нейния сайт. В тази декларация вие ще удостоверите, че отговаряте на условията и ще декларирате доходите си. Трета стъпка – къде да отидете? С всички събрани документи трябва да посетите отдел местни данъци и такси към вашата община. Това е мястото, където се обработват всички заявления, свързани с общински данъци и такси. Можете също така да проверите на уебсайта на общината дали предлагат възможност за онлайн подаване на заявления или предварително запазване на час, за да избегнете чакане. В по-малките населени места може да е необходимо да посетите кметството или съответната служба към него. Четвърта стъпка – попълнете заявлението и подайте документите. В общината ще ви предоставят стандартен формуляр за заявление за освобождаване от такса битови отпадъци по социални критерии. Попълнете го внимателно, като следвате всички указания. Приложете към него всички събрани от вас документи. Служителят ще провери дали всичко е налично и ще ви издаде входящ номер. Запазете го. То е вашето доказателство за подадено заявление и ще ви е необходим при евентуални справки. Пета стъпка. Какво става, ако вече сте платили? Ако вече сте платили цялата или част от годишната такса битови отпадъци преди 1 май или дори след това, но преди да разберете за новата възможност, не се притеснявайте. В заявлението си можете да поискате възстановяване на неправомерно платената сума или нейното прихващане за бъдещи задължения. Общината е длъжна да разгледа това искане и да предприеме съответните действия. Шеста стъпка. Проследете статуса на вашето заявление. Не разчитайте само на това, че сте подали документи.
След около месец или два свържете се с отдел местни данъци и такси или проверете онлайн, ако общината предлага такава опция, със своя входящ номер, за да се уверите, че заявлението ви е обработено и че сте получили одобрение за освобождаване. Можете да поискате и писмен отговор. Проверете следващата си квитанция за плащане на общински данъци и такси. Там трябва да е отразено облекчението. Скъпи зрители, не пропускайте тази изключителна възможност. Това е реален шанс да облекчите бюджета си и да си осигурите малко повече финансова свобода в тези предизвикателни времена. Не позволявайте липсата на информация или страхът от бюрокрация да ви попречат да се възползвате от законното си право. В заключение повтарям, от 1 май влезе в сила нов указ, който дава право на хиляди българи, пенсионери с ниски доходи, хора с увреждания и семейства с ниски доходи да не плащат или да плащат значително по-малко за такса битови отпадъци. Проучете, съберете документите си и действайте. Това е вашата възможност за реално облекчение. Ако тази информация е била полезна за вас, моля споделете я с вашите близки и приятели. Нека достигнем до възможно най-много хора, които могат да се възползват от това облекчение. Оставете своя коментар под видеото. Интересно ми е вашето мнение по темата. Какви други подобни облекчения биха били полезни според вас? Разбира се, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Вашата подкрепа е изключително ценна за мен. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи. Ако тази информация е била полезна за вас, моля споделете я с вашите близки и приятели. Нека достигнем до възможно най-много хора, които могат да се възползват от това облекчение. Оставете своя коментар под видеото. Интересно ми е вашето мнение по темата. Какви други подобни облекчения биха били полезни според вас? Разбира се, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Вашата подкрепа е изключително ценна за мен. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи.